Нов кът за четене на открито пред детски отдел на регионалната библиотека в Кюстендил радва жители и гости на града. Проектът е реализиран с финансовата подкрепа на община Кюстендил. Замислихме го и като обособяване на кът за четене на открито, защото искаме да предизвикаме нашите читатели или посетители не първо да бъдат привлечени от някакво по-различно място, да бъде то място такова, че да предразполага към общуване с книгата, да бъде малко по-ваканционно, малко по-лежерно, от една страна да бъде привлекателно към отдела, от друга страна да има такова обособено място, където просто едва ли не пътюм минавайки да се отбият, да вземат книжка, да почитат, да се поинтересуват за някоя нова книга. Проектът на библиотеката носи тематичното заглавие «Спри, седни и почити», като освен да четат книги, посетителите ще могат да си направят снимка на специално подготвена за целта фотостена. Другата част от това пространство, което нали, за седене с тези пуфове, с тези табуретки тип сиренца, всичко насочено към вкусовете и потребностите на по-малките наши читатели. От друга страна и една фотостена, която се нарича «Аз обичам да четам», на която те могат да си направят снимки. Тя е с литературни и приказни герои, привлича отдалече. Колоната до стената, до фотостената е снабдена с положителни послания, също свързани с четенето. Нещо, което се превърна в наша стратегия и политика при оформлението на външните пространства пред нашите отдели, както при централната сграда на библиотеката, така и тук пред детския ни отдел. Надяваме се, че с този проект поставихме още един добър акцент за насърчаване на децата в любов към четенето, заяви София Пейчева.